Загуби Black Knight-а заради Overwatch. А, вижте, вижте езерото, вижте езерото! Ко стана, бе? Ко стана, бе? Аре, паднем там. Да, да, газ там, газ. What the fuck? Това да ли взима темичка, като влезне жът? То сигурно ще му скача по цялото езеро се. Какво е гръмнал? И ни го изпуснахме, това е па. Ми да са лигаят с цака. Не. А това съм... Та фак се случва тук? Моя тук целия сърма сега скача! Това е верно, а не? Го не, го не, аз виждам поне 200 човека тук скачат мен. Кво се случва? What the fuck? Цялото езеро е безтегловно за мен. Безтегловност? Не, не, не е безтегловност. Май мой съм, върви по езерото. Брат! Кво става? Ти си, то се скача по езерото! Да. Чакай ги дънят тук. И се засилваш май със секс хоп. О, да, макияхото. Не, е букук. А, свършка патроните. Не, не, не. Не, убиха ма. Това помираш ли? А, не взимаш фол демидж, като ти лежиш от езерото. Да, взех бандажи. Идвам, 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 лига. Ма трябва да дигне някой от нас. Този как се боска така. Се опитам се като да е така до... Да... Ма трябва билдниш не. О, тук някакви други, някакви други, тука, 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 други. Да, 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 сам. Аз имам 0 патрона за SMG-то. Бати по цялото езеро му я скача. Сега какво следващия сезон ще скачам по езерото? Имам един патрон за шотган, нищо друго нямам. Е, там патрон за SMG-то за шотган, точно на 105. Смени, смени, смени! Fuck you, bitch! Нега ще се обиплю през стената да му дигнеш. Но не половин за сервер, бе. Къде да толкова с патрони, бе? Имам попа. Мая, внимай, че има един за съемка. На 330, но фест. Найте, найте бандожите. Тук влезеш и на езерото, а бах. Имам един патрон, пичове. А, при мене, при мене. Аз ти казах, че е там. Бак! Един патрон, make it worth! Че я дигам? А, биха ма! Е, там един скача пак! Какво се случва така, бе? Е, бъде, бъде, ста! Пак не ми дава да вляза. Е, трябва да дава флинч, да фак! Дигай миксел, дигай миксел! Анбаннат си, бе. Кубето пътува на фулт лег, видяхме. Видяхме и сега в момента сметане са бим. Всъщност, моля, тук има голи доп, легендър. Ивати, ивати, тук има. Шит, колко хора има още, умага. Ивати, ивати. Това е много хора, давайте по кризина тук са махаме. Човек, аз около 7 човека. Цялото езеро го направиха, батути. Не, стига, стига, стига. Чекай, дай ви да потъпя езеро, купа. Не искам да оживявам. Ари, брат, тегай! Бати, тя злата ни е там. Ооо, ще... Вече минаването през лут лейк ще е лесно. А, да, бе. Бати, тук скъде си на сървър. Като го удариш някакво оръжие, почва да бъска по-бързо. Това куба се разтопи вътре, така ли? Лад, бро, брат, всички сме на плюмка, дайте заходим, дайте тръсти на ходим, бе. Ей, лад, иди от едве, то никой не е отишъл там. А, да, бе, не е отишъл никой. Май няма никой си. Как ще нямаш колко билдано има? Не ми пука, паш на... Бате, не смисъл никъде в момента. 3 патрон за помпа и 3 патрони за емка. Аз нямам никакви патрони, имам някакви... А, намерих хемка, найс. Ти имам 3 патрона, взем.
Познах го снимката в Орден Балкай. Този по-съдно. Това кой ще е? Лаунчинг лейк ли ще е? Кво ще е? Я да не съм сменили, не лут лейк е. Няма да е лаунчинг лейк. При мен има така бавна помпа синя. И бавна. Аз съм синя имка, ама... Не, да бъде, спаси. Просто имаш и бълдежа. Брат, но ме е тръсно с края. Иди. Дай ме.